Здрасти, хора! Днеска ще говорим за... ще говорим... Не бивайте невинните хора, разбира се. Така ще печелите всичко, ще печелите този свят и Господ ще граждава вас. Наистина Господ награждава вас. Аз оставям вас не мира. Хора, аз умирам. Не мира оставям вас. Така. Защото каквото искаш прави, просто не бивай невинен човек, не бивай. Не кърди дето се вика, не кърди дето се вика. Така може да намериш някъде нещо, ама не знам какво е, ама може да намериш карти, например, но може да намериш каквото искаш, може да намериш и каквото искаш може да намериш. Така. И хора, ще говорим така. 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 Не. Ще говорим за... Как да нямаме диабет, хора? Как да нямаме диабет, хора? Не. Дето диабет имат те... На Господа ще се молят само и това е... На Исус Христос, разбира се, ще се молят. Разбира се. Така ще печелят всичко, ако искат. Ако искат, така ще печелят всичко. Ако искат, ще печелят всичко. Ако не искат, каквото искат да правят, аз не ми оставам, разбира се, защо не? Аз вас не ми оставам. Значи, и аз искам всичко, разбира се, искам приятелка, разбира се, искам аз. Приятелка искам и един добър човек да намери приятелка на мене. Дали е лош, дали е добър, да намери приятелка на мене. Така е. И така ще намери на земята всичко, ако иска. Ако иска, ще намери... Ще намери... Света, например, ще намери. Да. Света може да намери, например, на земята. Така е. От мене това беше. До нови срещи.